Здравейте, казвам се Шейла и това видео беше създадено с помощта на изкуствения интелект. Лид е всяка точка на контакт с потенциален клиент, която може да генерира целенасочено действие. Независимо дали е обаждане, харесване, заявка, коментар или дори абонамент, всички тези се считат за лидове. Лидовете могат да бъдат класифицирани като студени, топли и горещи, в зависимост от нивото на ангажираност. Студените лидове тепърва се запознават с вашата марка, докато горещите лидове са готови да направят покупка. Целта на генерирането на лидове не е само привличането на нови лидове, но и преместването им през фунията на продажбите от студени към горещи. Инструментите за генериране на лидове включват целеви страници, форми за обратна връзка, динамични телефонни номера и много други. Интегрирането на Crowdy чатбот във вашия уебсайт осигурява незабавна интеракция с посетителите, персонализирани препоръки и разширена аналитика за оптимизиране на процеса на генериране на лидове. Свържете се с нас днес.